а вече за своето първо изпълнение е готова Рейчел Стоянов. Знаете нашето българско дете, което се състезава за Северна Македония. Добре дошли на всички. Нека изгледаме Рейчел. Тя тренира в България с български треньор Валя Симеонова. Тя все пак е възпитаничка на клуб Левски. Нека и пожелаем успех. Преди всичко една композиция трябва да е приятна за публиката. Трябва да достави удоволствие за тези, които наблюдават съчетанието, което определено е свързано с пълния синхрон между музика и движение. Това е, разбира се, композиционно решение, което изцяло зависи от виждането, творческото виждане на треньора. Да, едно много добре изпълнено много, съчетание. Много силен старт за нея. Да, много точна беше в изпълнението на и на двата компонента. Работа с уред и работа с тяло. Според мен и като художествена стойност композицията има, може да дадем добра оценка, тъй като движенията покриваха музиката и отговарят на темперамента на самото дете. Речел имаше доста натоварена програма през тази година. Сигурно тя е един от малкото състезатели, които участваха и на четирите световни купи през този сезон. Така че поредно голямо състезание бих казала за Рейчел. И понеже аз се наблюдавах през всичките тези моменти, искам да кажа, че подготовката й вървеше във възходяща форма и имам удоволствието сега да я видиме в още в по-добра светлина, дано бъдат щедри съдиите към нея. Мисля, че няма основание да не бъде оценена както трябва. Нашите момичета Катрин и Боряна играха в предишната група. Да, към момента България води с 102 точки и 500. Рейчел, 22,450. Отново виждаме така една по-ниска оценка за изпълнение. 7,35. Ами лично аз не мога да си го обясна, но